гледай вече, Георги. Апи не там. Наси да няма удар. Добре. Паню, концентрирай се, айде. Не само мисля, трябва да взема дето. Томката се закачи. Виждаш от това на късмет. Деко. Пак Деко. Добре, изпълнявай Деко, че иска я покача. Наси изгледай още малко напред. Апи на колина там. Да поникам Деко. Пак Насе. Добре, Насе, бутай още малко. Имаш пространство. Бутай, Ивчо, тръгвай! Тръгвай. Дай. Добре, гледай вече диавали. Дай, някъде в полето, някъде. Бъдя, Насе. Опа, някъде. Карай. Това също Корнер. Меси. Те буквално ги мина всички само на спринт. Меси или Роналдо? Роналдо. Ми, де да знам. Реал Мадрид или Барса? О, Реал Мадрид. ЦСКА и Ливърпул. Точка. Моля. Реал Мадрид или Роналдо? Реал Мадрид и Роналдо. Роналдо с чината крев. Да, се чувства. Ама момчета, ние от Видин подкрепяме Левски ЦСКА. Ние Ботев далече ни е малко. Добре, Иначе... Ивчо, от ръка. Нямате шанс. Добре, Насе. Айде излезе малко. Гоша, излез. Тръгвайте напред. Преса. А така. Оба, браво. Само да там нямаше никой. Айде са. Гошто, брат, гошто! Давай, апи. Просто има 2 сантиметра коса и такова. Оба, браво нас е! Майко, брат. Дай ги минава на спринт. Значи той е бак. Не! Ще ги пием! Браво! Няма нищо, натам отиде, това е важното. Лягай. Добре, Наско. Браво. Добре, не пиши сам. Давай. Шутинг. Айде, шутинг! 190. Точно. Браво! Не мога да хвана косата. Сламката от фрапето вече ми е хвана. Аз си тренер. Какъв е резултатът? 1-0 за нас. Виж, разбра, че не съм си облякла тениските и сложи жените да не сме еднакви. Видя ли? Много ти си, защо не си обличала? Стилява. Много си яка. Трябва да дойда да те пусна, виждаш? Бомбонче. Ако не Да. съм махнат тук някакъв. 1-0. Тук що вкара. Трябваше да дойдете още в 30-та секунда. Марио ме пусна с този стик, да оправя, искам да се гръмна. С гласа е? Да. Тогава не говори. Намалява звука заради мен. Трябваше да изкара в корнер. Давай. Оба. Окей, Гоше. Браво. Някой там. Че тия са много добри. Това бяха тия деца, където играха, когато чакахме да ме тук. Така ли? Да. Те са от Ботевград. Кой ми е другото? Ние... Димитровград, чакай да. Това с... Не, срещу вас.
Е това с Чокинцето вкара 7 гола на веднъж. Момченцето, да, той е добре. И е много Добре се добро справя, между направо. Кой това се съфля долу на земята? Митенцето. Той е коментатора на матча. Да. Само дет ми трябва микрофон. О, прибиха някой. Трябва ми микрофон. Нашето, да не му е лошо. Нашето пада. В момента е в безсъзнание. А приеме фаул. Сега ще има фаул. Не, няма да има фаул. Сменям. Кай. Така. Стили! Те са вкарали гол. Ще пасне ли в полето? Не се знае. Но важното е да Вижда вкарат. вратаря се е зацепил в градата и се чучи на сам. Важното е да вкарат. Стили Ниже, се насочва. Мисли къде да пасне. Мисли. Шути и не вкарва. Какъв късмет за ДФК лъвчета. Да знаеш, че ще бъдеш в YouTube и ще се чуваш. Мен даже стана лошо, като ме удари. Нали казват, че намалят звука? Да, ама пак се чува. Аз очевидно защо трябва да си на 98. Тя малко заслужаваше. Ето това нещо, това не е фал, защото това беше става. ДФК лъвчета подвеждат. ДФК лъвчета подвеждат. Не, така нещо. Но вратаря хваща топката. Вратарят паска. Някой си в стили. Противниковия отбор това не месва. Но Деян Параванов се намесва и паска на Ивчо. Това ще бъде центриране за лъвчета. В момента противниковия отбор подвежда, но му правят шпагат. Не, Паньо! Браво, Гоше! Точно така. Поне беше момиче. И Гошо спасява ударът Грозданов е, като защитник. Противникът ще хвърля. Ще хвърля някъде. Някъде, където може би ще успеят да успеят, но не. Играй! Деян Параванов се намесва, както и по цялата защита. И Паньо спасява гола! Паньо изритва напред. Стили подвежда. Стили. Айде, Стили, брахай! Браво, Стилка! Вземи Стили направи шпагат и отне топката и я изкара в тъч. Атанас Грозданов се насочва. Дамо си тук, Апил! Айде, Наса. Коя не е? Наса наклони. Добре, Деко, Атанас пас Грозданов вече! паска на Деян Параванов. Взимай се, Деко! Пак! Деян Параванов подвежда. Подвежда. Деян Параванов подвежда. Ще успеят ли да вземат топката? Няма делига. Не. Изкарвайте в тъч. Аз още 5 тълва работа съм, що е 10 умрал. Още 5 тълва. Аз съм коментар. Аз още 5 тълва. Противният отбор подвежда. Подвежда. Но паска назад. ДФК лъвчета спират паскането. Да, ама нали Митко и ти ще ми го правиш? Наско подвежда напред. Митко, Да, и ти ще ми го правиш? да. Има такъв? Ти го знаеш? Не, той не го знае, просто неговия приятел го знае. Паню ще успее ли да спаси? Да! Паню, спаси! Грозданов! Тримата сте отзад. Виж от дясно, Апи е зад теб. Мале, брат Паню все едно е на детски мач. Митайла.
Изчакай. Тренер, аз съм коментатора, не мога да съм. Дай пак Грозданов. Пак. Тръгва. Тръгва. Добре. Мами се. Давай с нея. Бутай. Атанас Грозданов бута. Но противника ми отбор бута на топката. Стили се накопва. Стили тръгва. Аре, бавен си, Тръгва. момичета, путно. А накрая, такова ще изглеждаше бавно. Стили. Айде, Деко, ела. Вите. Само да се получи. Надявам. Стивай, бързо. Каката споте. Деко, айде. Деко! Митко! Те свикнали мен да ми викат така. С човека ми се! Браво! Вите ти! Добре, ще го дам на някой. Аз винаги като дам някой с много слаб футболист. Още Ивчо! Добре, не си ради да бързай! Вите там! Бързай Ивчо! Браво! Ради! Става Ивчо! Той вече стар футболист. Те малко колко си подават с нас. Поправи стилито е. Тренер! А това никога няма да се измори. Айде де, смело де. Давай, бе. По-близо. Винаги хората, къде си моя бал, винаги я почва. Винаги я почва. Какво става, де? Капитани се разлигави. Ох, седнах се на бутилка. Капитани се разлигави, Деко. Дай паня. Деко, да няма да. Бе, Деко. Надолу има ли дух? Това ще е много... Чакай малко. Деко. Сигурен ли си, Асе? Заповядай. Сега къде да Где е там? Прехвърлям. Дома. През оградата. Разбираш ли? Отгоре е там. Да. През... Не беше шукал. Няма нищо, те. Те на нас, кой е пил вода и в по-лоши условия. Нали, Насо? Няма да ми прави инпут, той има 2000 скини. 2000? Да, има това. С този
такова, той е създал скин на Питър Грин. Добре, Насе, разберете се с Митко за хората. Питър Грозданов, внимавай с него, ще влезне. Вода му дай. Паню ти! Хайде бе, Муха, сега намери вода да пиеш. Тръгвай навътре, бе. Тръгвай, бе. много добри скинове. Тъч! Ай, яла. Дай му вода. Тъч, синьо! Деко. Дай му вода. Ела насам. Чакай, Митко. Това хак за 114 оверал, трябва да си продадеш това. Не, трябва да питаш Диана. Кой? Диана. Той може да ти го каже. Даже май няма да видим. Ама кой ще е 14? Не, ама... Утре, ама вие не щете. Жени ми каза не. 114 Няма да дойда при. Не работа ли с нас? Да, ще ти му. Вечерта? Отбор подвежда. От колко часа си на работа? Подвежда. Вода в калъвчета. Подвежда напред. Па елате по-рано. Няма да съберем от 10. Ли, за да... Съберем у 7-8 часа, примерно да може да тръгнете на време. Не? Решил съм тази вечер да си. Ама Насо, ще да... И Жени така каза. И Жени така каза. Безплатен ли е то? В настройките. Да, разкрана, аз ти казвам. Да ме В казва. настройките ли е то хак за 114? Свет ли ги? Да в калъвчета подвежда. Лесно ли се намира? Диан Параванов тръгва. Ма ти направо го затискаш и направо ти става 114 оверал. Да. Така. Добре. Вратарят спасява. Това беше не много голям късмет, но все пак голям, защото имаше удар. По принцип, Апи не оцели вратата по принцип. Да, наистина не оцели вратата. И той по принцип се удари в нашия отбор. Паню спасява! Паня спасява, добре. Вратарят, който е тренирал 6 години. Не виждам. Диан Параванов подвежда. Подвежда! Мама, накрая ще успех да окача на главата си. Гол! Ще има ли? Не. Нищо не виждам. И всичкото отгоре Маро не иска в понеделник да ходим на конна езда, отказах я. Сериозно? Ми да, колата е на ремонт. Това не си ли свали надолу, бе? Ми да, ама те не се виждат, приличат на миньони. Така, бе. Марио каза, ако виждам да е нависоко. И аз си държа тутуито. Май другото изпускам някакви ключови моменти. Докато го завърта, той свърши. Нашия вратар е 5 звезден. 5 звезди. Искам Запи да го продадем в Ливърпул. Аз го продавам и аз. Продайте го за 1 милион и готово. Видя, че по-страво го носи водичка. Го носи чатка. Красио. Поне да запомни треньорите, те же му носят вода. Викаш да не си ти. Ние ще пуснем Насито. Много че бихме. Какво стана? 6 на 4. Браво е! Подвежда. Дъфъка лъвчета. Атанас подвежда. Паска на Диан Параванов. Удар! Отново на Атанас. Атанас се мами. Диан Параванов хваща някъде топката с гърдите си. Това момиче дъщеря ми. На треньора ли? Да, един ден няма да има избор детето. Така. Опитват се да подадат. Кражни Я! Дъфъка не успяват да вкарат, но може би следващия път ще вкарат. Не, може би ще успеят. Както операторът каза, не може би, ами ще успеят. Давай, Има фаул за И Дъфъка фаул. лъвчета. Деко ли ми контузи в край? Диан Параванов ще успее ли да вкара? Дали това ще
ще бъде гол за ДФК Лъвчета. Винаги Деко иска да си бие неговия фал. Вика, че фал му е много хубав. Те навчита ще успеят ли да вкарат? Да се надяваме. Няма да вкара с бъдеще. Да се надяваме. Да не му пече, да. Супер. Не пекна. Ще вкараме ли? По-добре да има няколко хора, за може Ще вкараме. и дали това е пропуск да ДФК Лъвчета. Георги паска на Паню. Вратарят ни. Беззвезден. Стили хваща топката. Опитва се да мами, но я изкарват в тъч. Така, тъч за да ДФК Лъвчета. Паскат пак на Стили. Много бутат и пак изливат тъч. За противника. Искам да пробваш да биеш отдалеч. Чу ли нас? Да, излязах два пъти момичето. Добре, пробвай да биеш тук тази втората бяла линия, виждаш ли? Така, противниковия отбор подвежда. Но, Паню! Паню не успя да изрита, но Георги успява! Насо. Добър защитник! Деко! Ела. Отляво. Отляво. Насе, навътре и удар. Атанас и Деян, смяна. Почивай. Почивай сега. Продължаваме с наблюдането на матча, Апи, като Никой не пази. Паньо! противниковият отбор Добре, Апи. има корнер, но не Ванка, успяват да ела вкарат, тук. защото си А, имаме така. перфектни защитници, Добре. както и Насе, огледайте се. перфектен вратар. Гоше, внимавай. Пак имат корнер. Бано зад гърба. Ще успеят Това ли? центриране за бригада. Пак. Да няма удар. Паньо ти. Няма да успеят. Което е добре за ДФК Лъвчета, но не и за бригада. Решава да бие. Насио, ти си виновен. Бригада се опитва да мани. Добре, Ванка. Тилко, примери малко. Батена, падай! Батена, падни! Ами ще взема топката Лъвчета. Бригада продължава с пасове напред, но Георги спира пасът. Така, изкарва си в тъч за бригада. Зад гърба на... В момента бригада подвеждат. Бригада подвеждат. Но Апи, Апостол, успява с шпагат да предотврати ударът към вратата. Уникални защитници! Уникални! Така, бригада паскат, Апи, пас. но Апостол подвежда! Иван Грозданов тръгва! Паска на Атанас, който не успява да хване топката. Така, Апостол пак подвежда. Паска на другия Атанас. Атанас, паска на другия Атанас. Но има лека трудност, но Лъвчета продължава, докато бригада не я изкараха в тъч. И това е тъч за... За Лъвчета. Да. Гоше, Така, Георги! се намеси. Георги! Георги не успява да вкара, защото с твърде бързата скорост на топката той не успява да хване и да удари към вратата на бригада. Преди това ще бъде гол. О, Няма намеса на Лъвчета. за сега Лъвчета не успяват, но все пак Лъвчета водят бригада 0-1. Лъвчета водят бригада 0-1. Хареса ми. Мога ли да го включа? Готин. Ела
Тук сме дур. Какво? Оли, прическата ли развалихме, извинявай. Не. Аз нямам. Така ще кажеш сега. Така, бригада подвеждат, паскат напред. Подвеждат. Мите, ще обръса с тебе днеска. Мите, нали знаеш, че аз си обичам да се. Нападай, Иване! Стане на бригада, паска. Те Панос! паскат напред. Отзад, Но Иван удари, Грозданов отзад! подвежда. Подвежда и паска на Иване, Апостол. откри се на Апи! Пак на Иван Грозданов. Подай му я! Не успява, защото бригада Иване, потъчена! я изкарва. Но Патко! Атанас успява, докато бригада не е изрита Панос! нагоре. Но пак Потъчена! намесата на Спагат, Дъфакалов ще Панос! работи. Отежа! Бригада са напред, докато Паню Дъфакаловчета успява да изрита. Апи, шпагат! Апостол Боже, предотвратява шпагат удар. И така те за пореден път не успяват да вкарат на нашата 5-звездна защита. Насе, избутай. Много си назад, Атанасов. Така. Ланка, внимавай. Епи, да сте бе. Контриране. Но те не успяват да вкара. За доста пореден път не успява. Ванос! Добре, Дъфакаловчета подведоха. Но нещо стана и не успяха да Кой ще продължиш, човека? продължат напред, за да могат да отбележат гол. Пак проведе в дясно. На място на врата. Така, в момента бригада се опитва да отиде напред. Но Ай, Насе, спазвай чинивче, добре. защитата на Дъфакаловчета успява да преодолее хората и да предотврати удар. Насе, добре ли? Атанас от Дъфакаловчета е ранен. Айде, Апи, изпълнявай. Насе, бутай, Атанасов. Паню, вратарят ни ще изпълнява. Паска на... Опитва се на Иван Грозданов! Иван Грозданов отбелязва! Браво! Гол за Дъфакаловчета! Браво, Запи! Резултатът е 2-0. Дъфакаловчета водят бригада. Айде, Грозданов, Това е супер за Дъфакаловчета. За бригада не. Но все пак. Ванос! Аз с теб го тренирахме, помниш, когато аз излизах и тия копваше. Да. Точно за това се сетих преди малко. Ние това с теб го тренирахме. Да. Паска се на Иван Грозданов. Иван Грозданов ще успее ли да Шпагат, Насе! Или пък не. Атанас подвежда напред, но му изкарват в тъч. Добре, тъч за Дъфакаловчета. Атанас Грозданов ще хвърля. Но другият Атанас не успява и е тъч за... Стилко, ти ли си къпеш, бе? Лошо ли ти е, Стил? Мач. Топло ти е. Така, Момиче е така да прави. Ивчо продължава. Момиче е така просто. Атанас се опитва, но те го изкарват. Хващат го и не му позволяват да мръдне. Космицата е... Ябута. Затова сега има аут. Бригада изпраща напред топката. Но Апостол! Паню, паска пак на Апостол. Обратно. Апостол продължава. Паска на Георги. Георги тръгва. Атанасов! Оле! Но Георги се спъва заедно с един съотборник на бригада. Имаш осана. Его Наско! Апи!
Ще пасне ли? Ще успее ли? Мен ме искате да Паска на Ивчо! Ивчо ще пасне ли? Ще вкара ли? Георги се опитва, но не вкарва за жалост. Но това беше доста добър опит за гол. За което трябва да поздравят АФК Лъвчета. Там ми предводиха вън вече да седне. Където аз го имам към за Вибор. Който ми каже Вратарят паска на един от бригада. не един от бригада. Бригада подвежда. Но! Ивчо подвежда и вкарва! Браво! Това е Наско. Витела. То свърши, Мари, по времето. А, да, добре. Ивчо вкара гол! Вече 3-0 за ДФК Лъвчета. Това е много добре.